То снайпер съм го използвал и преди. Дувц. Дувц. Крашна ми. Ха-ха! Yes, bitch! Значи, надеждата се увеличава за първо място. Хи-хи-хи-хи. Така, let's go! Кралецата, палката, дъвонката, леле, мале, тука са само професионалисти. Защо добра? Защо лагва, бе? Мале, защо ми дропва? Леле, мале, компа ми умря. Пичове, трябва да сменям компа. Няма пари. Край. Защо лагва, бе? А, добре, оправи се. Уш. Мали. Добре. Понеже на вас стрима е на 300 FPS и ви не го усещаше, но... На мен ми дропи. Компа ми вече е за буклука. Олеле, боже. Не! Дем! Прескочи го. Fuck it. Те повечето го прескочиха. Защо е толкова гадно? Добре, все още съм втори като по чудо. Дано и втори си остана. Или поне някой от тия първите три позиции. Ама с такива гадни завои. Ау. Ай да ти се не види монстър, ти нарочи си ги направил, си ги мразя. Кой е първи? О, господин крадец. Как съм трети, бе? Е, стига да, стига да, стига да. Какви са ти работи? Колата носи. Аа. Мале, тая кола. Защо я взех? Трябваше да си взема Т20-то. Трябваше да си взема Т20-то. Дявола ме накара да взема тая кола. По принцип знаете, че с нея си играя, ама... Дем. Нищо. Много се хлъзга. Ах, жено! Баси дебелата жена! Та ми уби скоростта! Все едно в скала се блъстах! Дем! Сланини, колкото искаш. Така, така, газ, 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 газ. Има време, крадеца, файра, лудия, никото. А то нико съм го срещал и преди. А, пред мен са, щом ги виждам. Само крадеца не виждам. Крадеца е... Той вече пред финиша. Оле-ле. Оле-ле, стига де. Почнах да катеря стени. Станах Спайдърмен. Мерси за лута, бро, не мога да го прочета обаче. I'm a Spider-Man. Охохохох, много се... Хлъзга. Някой ми е намазал гумите с масло. Не! Леле, мале, още 40 чекпоинта. Ужас! Това е бая дълго. Монстър го хосна, той го е направил и... Накрая него го кикна от собственото му отворение. Браво, монстър е честито. Картата ти те мрази. Олеле, мале! Олеле, мале! Абе, това защо е сложено? Защо е сложено така по дяволите да ме обърка? Мислях си, че трябва да тръгна нагоре. Ах! Дяволско творение. Нищо, пети съм. Хм. Ох, то спича зад мен. Нямаш грижи, брат. Ще стане някъде фал. Сигурен съм. По тия пътища. Става висока скорост. Само едно отклонение трябва и отиваш в нивите. 3 минути вече. Да, и там на мантинелата... Няма, тая кола много лесно излиза от контрол. Е, гледайте. Аз съвсем леко завивам и то вече поднася. О, лут. О, лут. Фоста. Четвърти. Стой, са, не ме шивай. Добре, време за малко черен път. Тука трябва да бъда по-внимателен. Мога да си спечеля някоя друга позиция. Оп, ето така, ето така, трети съм вече. Лудя пада върху мен. Завъртя се, завъртя се. О, фак, окей. Тук е доста напечено. Трети съм вече. Трети съм. Трябва да изляза на добър път. А така, това е друго. А-оу, а-оу.
Можех да стана втори. Можех да стана втори. Фарче. Фарче. Ела тук. Ела тук. Имам време. Имам време. Забих се в нивите. Фак. Разпавам, разпавам, разпавам. Бързо, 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 бързо. И станах четвърти место, втори. Ох. Шет. Заклещих се в тия глупости. Олеле, олеле. Добре, поне състезанието си го бива. Трети, втори. А така. А така, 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 така. Тук някъде трябва да финиша. Само по-спокойно. Yes, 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 yes. А така, забивай, забивай, забивай. Не мен. Шит. О! Даунхил! Добре, справих се. Това беше доста рисковано. Дем, виждам финиша. Виждам финиша. Само спокойно. Само спокойно. О, фак, това е по пътя. Газ, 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 газ! Ето го! Финиша, бичес! Добре! Пичове, не се предавах и... Кой е с такава свирка, бе? Олеле, мале! Олеле, мале! Началото тук е доста опасно. О-о-о-о. О, крадец, дем. Уху! I believe I can fly. Yeah! Nice! Той не го оцели много добре. Но за тази работа аз пък го уцелих. Какво е това по дяволите? Какво? Влязох ли ти? Най-накрая! Ти шибам дупката, да ти шибам. 6 минути ми отне да вляза в това чудо. Леле, мале! Добре! Добре! Трети съм! Човек да не повярва, направих го! Не знам как. Даже съм втори. Еба сякото. Еба сякото, втори съм. Топич го фил на това. Фу! Ударих се на ръбчето. Ой е! Йес! Йес! Никога! Е, DNF съм! DNF съм! Да фак DNF съм! От кога не съм бил DNF? Не ми остана много. Не! Еми... Кво да направя? За някого чекпоинта няма да ми стигне. Финиш е пред мен. 3, 2, 1.